Драги зрители, Гената ще скача за трети път в храсти. Enjoy! Ега се, човек. Внимай! Ела на маняк. Как се чувстваш, Гена? Да, интервю пред камерата. Как се чувстваш, Гена? Ама чакай, добре, дай да финишираме. Не, няма да А, финишираме. продължава. Двоен. Чакай, скок на Гената номер 4. Гена! Гена! Това не! Ще се претрепиш. Не, брат! Не, чакай. Това не. Ще го изпуснеш. Начало. Скок номер 4. Рискована каскада. Евала! Браво, Мога в Холивуд да го взимаме за каскадьор вече. Днес на страшен скок. Страхотно. С което не завършваме, ще видим дали завършим, да. Айде!